Може да си християнин, Божие дете, може да отиваш на църква. И в същото време, ако имаш гордост, имаш проблем не с мене, не с дявола, не с ангелите, не с каквото и да било, с банката, с системата. Не, имаш проблем с самия Господ. Аз не знам кой ще ти е на помощ. Когато имаш проблем с финансите, с бизнеса, с кариерата, с семейството, с болести, с дявола и тъй нататък, Бог ще ти помогне. Но ако имаш проблем с Господа, тогава на тебе кой ще ти е на помощ? Дали парите ти ще ти помогнат, дали златото, дали църквата, някой помазан човек, ангелите, може би демоните? Съмнявам се. Ето защо толкова е важно да се смириш и да си направиш проверка, тест, дали имаш гордост в тебе. Ако се фукаш, ако се гордеш, ако се хвалиш с колата, с къщата, с кариерата, с най което си над другите и всяко нещо, което те кара да се гордееш със себе си и да пролича цялата слава към себе си, днес е времето да се покаеш. Защото Бог дава благодат на смирените. Бог е против горделивите хора. Всеки, който се хвали, нека се хвали с Господа. Апостол Павел ни казва. Освен с Бога, с нищо друго не може да се хвалиме. Къщата, която имаш, семейството, което имаш, колата, която имаш, кариерата, която имаш, всичко е по благодат, незаслужена любов към тебе от Бога. Ако Той не ти беше дал силата да придобиеш богатство, нямаше да е богатство. Ако Бог не беше ти дал занаята, способността да печелиш пари, ако Бог не ти беше отворил вратата за работа, от всякъде, където и да погледнеш, има Божия невидима ръка, която е благоволила към тебе да си на това състояние, в което си намираш. Той те е заобиколил с всички блага на този свят. Само и само да му благодариш